Това съм аз, Александър Вачков и сега ще Как се казва това такъв? До мен също ще играе един мой приятел, който ще трябва сега да намериме моя сървър, но нещо не става. Чакайте само да му го намеря. Ама докато го намеря, малко време ще отнеме. Аде, мисля, че е готово. Намери ли ме? Да, ето го. Влиза. Кой? Добре, то влиза. Хора. Добре, почва се. Почва куцането. Почва всичко. Абсолютно всичко. Къде е този бе? Ето. Знам вече къде е. Не знам. Видя го. Добре, дали ще го цера? Оцелвам го, цера го. А така, давам. А така. Добре. Сега след няколко секунди то пак ще се разпалне. Добре, 4, какво е 40? Точката. Добре, той като е новак и аз, ако съм прекъснал клипчето за нещо или сте чували неговия глас, знаете, че аз съм му обясняла в момента. Тъй като в момента дори нямам и на идея къде е този човек, мой миличък. И тъй като пак казвам, нямам идея, не знам откъде изобщо ми скочи. Сега ако ми дойде отдолу, ви казвам, хора, това ще е най-прокълнато нещо, което ще направя. Да кажа Спарта и да скоча, или просто да стоя тука и когато той дойде, да му кажа Спарта. Кое е? Кое от двете? Кое да избера? Че бе? Видя го от тука мина. Добре, сега видиме от коя ще тегляме. От кутия номер 1, от кутия номер 2, от кутия номер 3 или от кутия... Да, и от кутия номер 3. Според вас кое ще излезе? Аз слагам на номер 1. Стана ли? Да, ето го! Намерихме своя приятел. Днеска явно ми е късметлийски ден. Сурова, как всички гепих пари. Еми тук ти бе! Сега хора ви казвам, ще му кажа Спарта бе. Yes! Спарта! Къде си? Както ти казах, Спарта, мой човек, Спарта! Добре, двама човека сте вече. Ето, чувате и него, вече, както каза, ставаме двама. Аз взимам по-готино оръжие, много по-готино. Мале, критични. Значи съм просто и аз. Паднах надолу, нищо, слезнах. Къде то? Пак е по-добре. Ти нещо да не си напила, мъкнучи. Нещо пиян? Пиян си ти ми? Не, пиян и той не знае. Той не знае на къде тича. Пиян си? Его, мой приятел. Здравей! Здравей! Ще правиш ти, бе? Ти нещо ще си напил като оня, като гледам. Така повече си джукнал. Така. Вижте ли, хора? И човек се наджока, не може да си върши работата хубавичко. Така е. А то до мен яко се е наджукал. Между другото пина 2 водки, 2 ракийки и още други алкохолизми. Да, алкохолит от всекъде. Сега, какво да се прави, какво да направим? Никой не знае. Единственото, което е време да... то се стана ми вика. Его къде е бил моето приятелче. Красота моя. Гледаш ли ме, аз съм с непариста от всекъде. Аз мисля да приключвам този клип. И до скоро.